Добро утро на 12 септември, вторник. Вие сте с утрешния блок на BTV. Аз съм Златимир Йочев. Обратното броене почти е в ход. Остават 11 дни, 3 часа и 52 минути до настъпването на есента. Хубаво е да го знаете, но пък днес ще се радваме на високи температури, можем да кажем почти летни. Стаси Цалова и професор Георги Рачев с информация за това. Но предаването е пълно с много интересни теми и важно. Добро утро и от мен. Наистина интересни и важни теми сме подготвили с продуцента Венелина Григорова. Можем след малко да ги видим всички, но наистина много приятна ще бъде компанията ни тук в студиото, защото освен за хубавото време ще си говорим и за много любопитни теми, които остават абсолютно извън дневния ни ред, ако не се съберем всички на нашето диванче и не ги обсъдим. Да, ние се събираме целият потенциал и всичко, което сме събрали днес в предаването. Много са важни темите, за които ще говорим, свързани с нашето общество и с подрастващите, как да ги предпазим, можем ли да ги предпазим от порочните модни тенденции. Това е само една от темите, свързана с райския газ и мерките на държавата. Развитието на тази тема, след като във вчерашния ден ви показахме видеоклип, в който точно тинейджърки използват райския газ, някои от тях припадат, но въпреки всичко очевидно заради модната тенденция продължават да го дишат. Вече е сезирана и районната прокуратура в град Русе. Продължаваме тази тема и днес в предаването, както и разговор тук в студиото с експерти. Не само това, всичко важно, което предстои до 9:30, да го видим сега. След шокиращото видео на деца в неадекватно състояние заради употреба на райски газ, какво показва проверката на институциите? Как хакери източиха 12 милиона лева при фирмен превод? 2-годишно дете с опасност за живота след като погълна метадон. Как опиятът се озова в ръцете му? 8000 лева да ти свалят колата от скала с кораб. Ще получи ли обезщетение собственикът на автомобила, заседнал при наводненията в Царево? Защо общественици искат членството на България в Европейския съюз и НАТО да влезе в Конституцията? Очакват ли се още валежи? Прогнозата на професор Георги Рачев. Ново посегателство върху природата в София. Защо дръвчета в квартал Дружба бяха залети с неизвестна течност? Специален гост – режисьорът Стефан Командарев за българското предложение за Оскар «Уроците на блага». След приключението «Фермата» – първият напуснал реалити формата за емоциите и предизвикателствата в шоуто. Истории и сюжети от нашия живот тук в студиото на тази сутрин. Най-хубавият ни разговор днес ще бъде с режисьора Стефан Командарев. Чакам го с нетърпение. И аз трети път и трети шанс за България да се доближи до престижните статуетки Оскар. Сега пък е време за всичко най-важно и актуално с дата 12 септември. Първата емисия новини представя Виктория Готева. Здравейте! Точно 6 започват новините. Проверка на състоянието на двата язовира на Царево. Това се очаква днес като действие след големия потоп. Хидроинженери ще обследват двата язовира, които събраха милиони литри дъждовна вода по време на бедствието. Вчера стана ясно, че резултатите от пробите на питейната и морската вода са компрометирани. Затова остава забраната за консумация, както и призивът да не се влиза в морето. Местните хора пък продължават да разчистват домовете си след потопа, а междувременно са се появили и мародери, които претърсват за ценни вещи. Вече има подадени сигнали и в полицията. Снощи президентът Румен Радев коментира, че очаква задълбочен анализ за действието на местните власти и държавата за подготовка при природни бедствия и посочи, че системата за ранно предупреждение е трябвало да започне да действа в България от 1 септември. Кой какво е бил длъжен да подготви, да направи и когато се случи, как да участва. Ето в момента в Гърция, знаете, че тук вече работи системата за ранно предупреждение и оповестяване в случай на природни бедствия. Бурята Даниел, която връхлетя Гърция, в момента се намира в Либия и освен, че наводни страната, взе изключително много жертви. 2000 души са загинали, а хиляди са в неизвестност. За това съобщават властите в Либия. Страната е поискала международна помощ. Данните, които сега съобщаваме, са от ръководителя на източното правителство на Либия, Осама Хамад. Агенция Reuters прави уточнение, че страната е разделена политически на изток и запад, с две администрации, които си съперничат, а това понякога води до различна информация, която се съобщава на обществеността извън държавата. В момента Хамад оглавява правителство, което не е международно признато и което действа в източните райони на Либия, които се контролират от либийската национална армия.
У нас ден до края на възможността за регистрация на партиите и коалициите в Централната избирателна комисия за местните избори. Не се очаква да се регистрират от Продължаваме промяната Демократична България. Освен тях, от парламентарно представените партии все още документи не са подали ГЕРБ, СДС и Има такъв народ. А данните на ЦИК показват, че до момента 42 партии и 8 коалиции са поискали да участват в изборите, като регистрацията е потвърдена за 24 партии и 3 коалиции. На останалите документите все още се преглеждат. Ранния следобед днес се очаква финалното гласуване от всички европейски депутати за Илияна Иванова, българският кандидат за еврокомисар. Тя трябва да довърши мандата на Мария Габриел в Европейската комисия. Десислава Минчева следи пленарната сесия в Страсбург. Днешното гласуване е последният етап от процедурата по одобрението на Илияна Иванова, българският кандидат за поста европейски комисар по иновациите, научните изследвания, образованието и културата. На 5 септември тя успешно премина изслушването от депутатите от две комисии – по енергетика и индустрия и по култура и образование. Последва одобрението на лидерите на политическите групи. Така, днес не се очакват изненади. Илияна Иванова вероятно ще получи очакваната зелена светлина за поста, за който кандидатства. Формално остава още една стъпка преди тя да заеме новото си работно място в Брюксел. Необходимо е решение и на Съвета на Европейския съюз, т.е. на 27-те държави членки. Изненади и на това ниво не се очакват. Днешният ден в Европейския парламент ще започне с дебат, който също е важен за България. Депутатите ще обсъждат как Европейският съюз може да се предпазва по-ефикасно в случаи на природни бедствия. През последните седмици редица страни пострадаха от пожари и наводнения. Освен България, в списъка са Словения, Гърция, Кипър, Испания. Службата за изменение на климата по програма Коперник потвърди, че лятото на 2023 година е най-горещото в историята от 1940 година насам. Черен рекорд в Колумбия. Производството на кокаин в латиноамериканската страна е нараснало с 13% през миналата година. Колумбия е най-големият производител на кокаин в света. През 2022 година насажденията с кока са се увеличили с 13% и са достигнали размер от 2 милиона и 300 хиляди декара. Данните са на Управлението по наркотици и престъпност на ООН. Тази информация засяга целия свят, защото по-голямата част от колумбийския кокаин е предназначена за Съединените щати и Европа. Още новини очаквайте след час. Какво ще е времето днес? Следва прогнозата с Таси Цалова. Добро утро! Между 10 и 15 градуса са температурите тази сутрин в повечето райони, доста е хладно. Но слънцето от тези дни ще ни донесе жеги в следобедните часове. Максималните температури днес в повечето райони ще бъдат между 27 и 32 градуса. Ще преобладава слънчево време. В сутрешните часове в ниската част на България ще има условия за намалена видимост, но все още е ясно. Днес ще духа предимно слаб вятър от изток. По морето също ще бъде слънчево с бриз. Максималните температури ще бъдат 24-25 градуса, толкова е и температурата на морската вода. Хубав слънчев ден предстои днес и в планината, с слаб до умерен вятър от изток, а по най-високите части на Рила и на Пирин ще духа умерен северен вятър. И през следващите дни следобед ще бъде по-топло от обичайното за септември с максимални стойности между 29 и 34 градуса. Очакват ни много слънчеви часове, но в четвъртък и през следващите дни облаците ще се увеличат, а температурите от петък нататък слабо ще се понижат. За първи учебен ден в петък в повечето училища на 15 септември учениците е добре да се подготвят за хладно утро и доста топъл следобед. Краткотрайни валежи, виждате, не са изключени. Тази сутрин продължава с Мария Цанцурова и Златимир Йочев. Останете с нас. От сърцето на Европа. Думите, които ще покажат посоката пред Съюза.
и първите коментари и анализи след най-важната реч на председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Гледайте специалното студио на BTV с Светослав Иванов. Пътят на Европа. Сряда, 9:30. Добро утро отново на онези, които се будят сега с нас. Ще ви бъде приятно в нашата компания, надявам се и полезно. 6:11, вие сте с утрешния блок на BTV. Освен да ни гледате в телевизионния ефир, както винаги имате и още една опция, да ни слушате и в радио ефира. Ще се опитаме да сме максимално описателни. Сега една история, която не е за радио, тя е за филм, според мен, за филмов сюжет. И най-хубавото е, че изглежда абсолютно достоверна. Да, няма всъщност причина да смятаме, че не е достоверна. Писмо в бутилка, запечатано, забележете, през 1886 година откриха строители на скоростната ЖП отсечка Септември Костенец. Информацията идва от Българското национално радио. Много е любопитно всичко. Строители на високоскоростната железница са открили запечатано в бутилка писмо. Моста е над река Марица в района на община Белово. При разрушаването на старото съоръжение един от геодезистите открива писмото и го предава моментално на историческия музей в града. Оказва се, че писмото е на цели 137 години и е оставено от създателите на моста. Ами, много хубаво послание за поколенията са оставили, така че... Сега, тук има и тънък момент, че на самото мостово съоръжение не е запазено, но то не е запазено, защото се е разрушило вследствие на поройни дъждове или както виждаме сега мостове, които падат, като има придошли води. Всъщност, заради цялата инфраструктура и железопътната инфраструктура се е наложило то да бъде разрушено, но пък е интересно, че хората, които са правили тогава големите промени и са искали да модернизират България, са оставили и текст. Мога да ви кажа текста. Ето това е интересното. Текста на строителите, следния, ние се вписахме, чакайте сега да видим, мост построен така, ето го. Мост построен през 1886 година по време на управлението на османския император Абдул Хамид, построен от компания Виталис, може да го кажем, защото тази компания не съществува за 137 години. Инженери, главен инженер Николо Лимон и главен зидар Пиетро Макар, това са италианци, които са работили тогава по големите ни обекти. Писмото и обекта са издадени на 19 юни 1886 година. Ами остава ни да отидем и да го видим на живо това писмо, защото посланията в бутилка не са много на мода сега. Не са на мода, но пък на мода остават някои от съоръженията изградени не тогава, много по-рано, защото тук се споменава и за ролята на османците. Османски мостове, строени на преди 4-500 години, по време на османския период, са здрави. И много логични въпроси сега покрай проливните дъждове, които засегнаха Южното ни Черноморие. Много хора се запитаха как онези съоръжения, онези мостове, онези, дори ако щете римски пътища, са се запазили продължение на стотици години, а ние сега това, което го строим, много бързо рухва. Точно като карти виждаме как се разрушава пред погледа ни при бедствие наистина драстично, само че за съжаление би трябвало да е предвидено, че трябва да издържи и на такива катаклизми. Нещо, което е на мода в днешно време, за голямо съжаление. Вчера с колегите обсъждахме и аз наистина бях много изненадана колко разпространен е така наречения райски газ. Покрай законодателството, което народните представители приеха в предишните дни, някакси ми се струваше, че въпросът върви към решаване. Забранено е, приключваме с продажбата на райски газ. Но не съвсем. Явно мащабите на този проблем са изключително големи. Тук има и два, според мен, много деликатни момента. Първо, че дори да има тотална забрана, то няма как да бъде забранен за медицински цели. Отделно от това той се използва в готвенето, в готварския бизнес. И сега тук е много тънък момент, когато нещо се предлага толкова активно в интернет, а вече си е намерил достатъчно голям пазар сред младите хора. Очевидно има и дилери. Не знам дали така трябва да ги наричам, защото това не е... То до съвсем скоро беше легално да се продава. Не знам дали влиза в категорията на наркотичните вещества, но при всички положения действа като опиат, да създава кратка еуфория децата, но е изключително опасно. Трябва много внимателно да се помисли как да бъде забранено и как да бъдат атакувани онези хора, които съзнателно го продават на деца. Тези кадри, които виждаме, погрижили сме се да са силно замъглени, защото вътре има непълнолетни момичета, които очевидно посред бял ден се възползват от екстрите на съзнанието, които осигурява това упойващо вещество.
и всъщност някои от тях изпадат дори в безпомощно състояние. Това ни провокира отново да продължим да говорим по темата. След 8 ще се включим на живо от Русе с всичко, което е известно по този казус, защото се опитахме да разплетем дали все пак не става въпрос за старо клипче, когато забраните не бяха толкова стриктни, прокуратурата също се намеси. Така че изясняваме обстоятелствата на всичко, което виждаме в тези наистина много отблъскващи кадри в минутите след 8 и разговор с специалисти продължаваме да водим по тази тема. Да, с хора, които се занимават с училищна психология и с медицински специалисти, които да ни кажат действително за опасностите след употребата на райски газ. А ние се опитваме да ви въвлечем максимално в нашето предаване, да бъдете не просто пасивни наблюдатели на нашето предаване, а да се включите точно поради тази причина. И днес системата ни Холър е на вълните на важните теми. Днес QR-кодът и системата ни Холър ви призовава да оцените усилията на държавата да се справи с употребата на райски газ от деца. Знаете колко лесно се работи с това приложение. Просто отваряте вашите електронни устройства, камерата им дори няма необходимост да отваряте специално приложение за QR-кодове. И като насочите към QR-кодчето, то ще ви покаже какво да направите. Включете се в предаването, по-късно ще покажем и резултатите. Или пък си направете кафе и бъдете с нас във времето до 9:30. За съжаление, продължаваме да си говорим за неприятности, свързани с това как ние като родители успяваме да опазим децата си. Още един случай, който привлече вниманието ни. Наистина ужасен казус. 2-годишно дете е в болницата, при това с опасност за живота. Погълнало е метадон. Сега знаем, че метадона служи за лечение на зависимости и явно майката не успява съвсем да или баща му да съхрани това вещество. Силно въздействие върху детския организъм оказва и е много опасно. Надяваме се лекарите да успеят да се справят с ситуацията. Да, и доколкото знам, ще има и проверка на това как точно е бил съхраняван метадона и дали е бил на място, до което детето е нямало достъп. Очевидно, обаче самата история ни разказва, че такъв достъп е имало. Така че бъдете внимателни, когато съхранявате всякакви лекарствени препарати. Нека те са на височината или на места, които децата нямат достъп и не могат лесно да се доберат до тях. Еми да, любопитството на 2-годишните обичайно не познава граници, така че и всеки един от нас вкъщи, това, което напомня, е много важно да обръщаме внимание къде оставяме разни неща, които не искаме да попаднат в устите на дечицата. Добре. Ами, нека сега да видим и една друга тема. След среща с почернени родители, министърът на правосъдието обеща, че след анализ ще бъдат предложени конкретни законодателни промени. Въпросът, който стои пред нас, е въпрос не просто на превенция, не просто на наказване на извършителите, и то справедливо наказание в разумен срок, някакъв смисъл е въпрос на цивилизованост. Бяха поставени съвсем конкретни проблеми по делата, които водят близките на починалите, свързани с работата на разследващите органи и на прокуратурата, които също ще бъдат адресирани при срещите ми с главния прокурор. И тук, ако търсим някаква разлика с досегашния ни опит и честите промени на законодателството, вчера споменахме, повече от 100 пъти е променен закон за движение по пътищата. Този път ще се прави анализ на базата на криминалните случаи, на базата на това, което действително самата пътна обстановка показва и случаите, които отнемат човешки живот и водят до фатализъм. Така че този път мерките всички ние се надяваме да бъдат много по-прецизни, да не бъдат плод на емоции, а плод на действително реалния опит и ситуацията на пътя. Така е. И на фона на големите проблеми, които имаме за решаване, политическото говорене на основните институции в държавата не изглежда да намира помирение. Видяхме преди няколко дни на мача на надеждата, организиран от Стилиан Петров, премиера и президента в разговор, в който очевидно имаше нормален тон. След това разбрахме от академик Денков и част от нещата, които са обсъждали. В общи линии звучеше като към помирение да Той взвият. Каза, всъщност, обсъждахме важните въпроси, които трябва да решаваме заедно. Така че имаше за първи път и думата заедно президентската институция.
институция и изпълнителната власт не сме ги виждали по този начин. И ето, вчера отново сме изправени пред голямата тема. Очевидно, желанието на кабинета да вземе тази възможност на президента да разписва кой да оглавява службите ще бъде реализирано, поне доколкото зависи от тях. Те на практика дадоха вот на недоверие на шефовете на службите. Някъде прочетох такъв анализ на решението им в петък. Не бяха одобрени докладите на специалните служби на България, нещо, което означава, вие не се справяте. Да, и говори за недоверие към тези, които ръководят в момента ключови български служби. Нека да чуем още от думите на държавния глава, изречени в Солун. Аз се надявам правителството да постъпи максимално мъдро, така че да управлява в интерес на България и на българските граждани. Който има амбицията да реформира службите, първо, трябва да познава законите, трябва да познава структурата, задачите, функциите на тези служби, начина им на взаимодействие с чуждестранните партньори. Ако не познаваш тези неща, по-добре не се взема и с реформа на службите. Защото реформа не означава да смениш ръководството с хора, така наречените наши хора от записа. Това не е реформа. И сега излиза, че тези, които искат да правят реформа, т.е. да обезглавят службите, искат да премахнат това ръководство. Това е реформата според тях. И по този начин те всъщност обезсмислят оценката, дадена от нашите партньори от най-високо място. Нека се разберат, когато говорят за посолството, всъщност те срещу посолството ли тръгват. Тук визира Радев висока оценка, получена от партньорските служби на щатите, точно към това ръководство на нашите служби. И наистина е много любопитен сюжета, защото на практика наистина се опитва да вземат още малко от това, което президента има като функции, и тази контролната роля на подписа му, който назначава и сваля от поста шефовете на службите, да бъде взета. Ще видим дали ще намерят мнозинство. И ще видим дали това ще се случи в много кратки срокове, тъй като вчера имаше вече заявка за бързи законодателни промени, още в рамките на месец септември, преди да влезем в предизборна кампания, защото разбрахме, че пък тогава ще има почивка. Готвят се за вакансия. Готвят се за вакансия. Да, напукна това, че хората искат работещ парламент. Нека да чуем какво каза вчера съпредседателят на Продължаваме промяната Демократична България, Кирил Петков. Никога не е имало среща между мен, Борисов и Алексей Петров. Никога не съм аз имал обаждане от Алексей Петров, като Кирил Петков. Вие говорили ли сте с Алексей Петров? Никога не съм получавал никакви обаждания, никакви специфики за насрочване на някакви срещи. Това е отвличане на общественото мнение. Тоест той няма роля? Не, искам да кажа, че единствената роля за тази в момента структура на правителство беше свободното наше решение. И между другото, за това съм много горд. Нито едно решение не беше направено в този момент в тази сглобка от страх или от корист. Да, а сега е време за една среща, от която никой не бяга. Всеки иска да разбере какви ще са температурите през днешния ден. Ще разберете от Стаси Цалова. Добро утро! Между 10 и 15 градуса са температурите сега в повечето райони. През следващите часове в ниската част на България ще има условия за намалена видимост. През деня днес ще преобладава слънчево време. В следобедните часове ще стане горещо. Максималните температури в повечето райони днес ще бъдат между 27 и 32 градуса. Ще духа предимно слаб вятър от изток. По морето ще бъде също слънчево, с бриз. Максималните температури ще бъдат 24-25 градуса. Толкова е и температурата на морската вода. Хубав слънчев ден предстои и в планината днес. Ще духа слаб до умерен вятър от изток. По най-високите части на Рила и на Пирин вятърът ще бъде умерен от север. И през следващите дни, следобедните часове, ще бъде много топло. Температурите тези дни ще бъдат по-високи от обичайните за септември. Максималните стойности ще бъдат между 29 и 34 градуса. Очакват ни и много слънчеви часове, но от четвъртък облаците ще се увеличат. От петък и температурите ще тръгнат надолу. В
петък, за първи учебен ден в повечето училища на 15 септември учениците е добре да се подготвят за хладно утро и за доста топъл след обед. Краткотрайни валежи не са изключени. Тази сутрин продължава. Останете с нас. Вече в минутите след 6.30, вие сте с сутрешния блок на BTV. Леко променени ще ви се видим, онези, които ни гледат от началото на предаването. Обмяна на идеи, обмяна на култури тук. Стаси Цалова ще ни каже защо сме в тези облекла японски. Здравейте! Тази седмица е много вълнуваща за всички, които изпращат ученици и много хубаво, че 15 септември се пада в петък. Тоест, тази съботен неделя е последната за учениците без домашни и е пълна с събития, в които може да се потопят в най-различни култури. Разбира се, знаете, че аз съм голяма фенка на японската култура и тази събота предстои фестивалът, в който всеки може да се полюбува на красивите кленови листа, които вече са започнали да почервеняват. Първите признаци на есента, която идва стих и стъпки в ботаническата градина на Бан. И там ще има много интересни събития. Ще има най-различни японски традиции, чайна церемония, калиграфия, икебана, картини, танци и песни. Ще има и бойни изкуства. Впечатляващото катори шинтурио, японска бойна традиция, част от културно-историческото наследство на Япония, комплексно бойно изкуство, което включва практики с меч, тояга, алебарда и копие, но и борба с голи ръце. В България имаме такава школа по катори шинтурио с ръководител Захари Георгиев. Може да се потопите в света на Япония на 16 септември, тази събота, ботаническата градина на Бан, между 12 и 18 часа. Да кажа, че ще се прави мобиджи гари. Мобиджи са червените кленови листа, гари е лов. И един вид, фестивалът се казва лов на кленови листа. В Япония ценят всеки миг през всеки един сезон, защото животът минава много бързо, за да го пропиляваме шанса да се полюбуваме на красотата на всеки един ден, на всеки един миг. Така че, ако не успеете да отидете в ботаническата градина, може да отидете където и да било и да почивате и да се наслаждавате на мига. Но... Благодарим ти, аригато, ако трябва да го кажем на японски. Благодарим ти за това, че ни преобрази. Е първото ми така предизвикателство към вас, да облечете тези кимона. Аз приличам на доктор хонорис кауза. Да, между другото, да. Току-що са ме наградили, са ме отличили, професоре. Да, направо ти отива. До сега се наслаждавахме на мига, а сега ще се насладим на едно друго нещо и едно предизвикателство към вас. Можете ли да ми кажете къде хората обичат да казват защо да отлагаме днешната работа за утре, като можем да я свършим в други ден? Някой знае. Това не е ли наш патент? Български. Южняшко е със сигурност. На много места го казват, да, сигурно. Няма наистина да спорим, защото за такива неща трудно можем да дадем правилният отговор, но в Южна Италия и в Сицилия със сигурност това се използва. И се казва, че в Сицилия се плаче три пъти. Това е името на книгата на Ива Димитрова, в която тя разказва за любовта, за вкусните италиански манджи, за темперамента на сицилианците и потапя читателя в шеметно приключение. Ако и вие сте в такова настроение тази събота и неделя, отидете на четенето и в двата дни, тази събота и неделя, от 17 часа в рамките на квартал фестивал в София, на улица Бачо Киро, номер 8. И ще разберете защо в Сицилия се плаче три пъти. Да, там ще има една интересна изненада и аз ще имам участие в това, тъй като имам удоволствието да познавам Ива и нейният мъж, Иван Димитров, въобще. И все хубави неща, с тях се засякохме един път на летището, точно те отиваха към Сицилия и изповядваме една и съща страст към Италия и към красотите и вкусната кухня. И италиански бомбонки. Ето, на да се почерпите. Прекрасна грижа за нас тази сутрин. Чудесен старт наистина на деня. Да. Сега, професоре, заповядайте. Да, след мъничко и аз ще... Да, ето аз ще оставя моето тук. Също. Добре. Аз трябва, да, че... Запомни. Вие всичките ли бяха професора... професора не пуска ветрилото, явно и... А, да, много ми отива. Аз успях да отработа движението. Сега остава само този закачлив поглед над ветрилото да го оттренирам. Но ще ми трябва доста време. Герой от чугуне, професора. Да. Само докато бяхме в Италия, ви предлагам да
прескочим до Португалия с картина от едно бедствие, което е сполетяло малко градче там. За щастие, щетите не са сериозни, затова го показваме, но пък гледката е много впечатляваща. Злати ще ни покаже сега какво им се случи на жителите там. Първо ще видят и снимката. Виждате нещо като червена река. Сега тук хората могат да започнат да импровизират. Тук казва се, че това е река от вино. Да видим дали. Да. Ето. Огромно количество вино се изляло от винарна, която го съхранява Громадно не. Ще ги заболи сърцето, ако гледате. Не виждам обаче никой да посягаш чашка, дамаджанка. Толкова свободни кофи имат, които могат да бъдат напълнени. Няколко мазета са напълнени. Спукали са се, не знам думата каква е за големите съдове, бидони ли са или това, което се... Са танкове повечето случаи, които са метални, а другите са големи бъчви. Огромно количество вино очевидно са се излели и хората са много възмутени. Това е много голяма трагедия. По много фронтове. Трябва да се види сега какво се случва с целокупното португалско население след този теч. Дали са добре, дали са трезвени? Полицията разследва инцидента, само че хората са много възмутени, че още го наричат инцидент, защото все пак е съсипано тяхното имущество. Било е доста изненадващо, защото ако беше примерно тук, примерно в Галиче, щяха да наскочат хората и нямаше да стигне дори до края на площада. Производителите са успели да си съберат по-големите количества, не знам как, и минават през някакъв процес на пречистване сега цялото излято количество вино. Надявам се да не стига до пазара точно при нас това португалско вино, защото търкалило се и по улицата. Посъбрал малко и не толкова хубаво. Я малко асфалт, да, ще има. Елементи в себе си, да. И говорим си за странностите, интересните, да кажем, елементи от националната култура и характеристиките на хората по света. Сега ще ви покажа една класация, която показва думата телефон на различните езици. Оказва се, че думата телефон ни обединява. Нали? Освен тази култова песен на Васил Найденов, телефон се ни свързва, телефон ни дели. Сега оказва се, че думата телефон, ако видите на албански, на белоруски, на хърватски, на чешки, на всички езици... Искам на унгарски да видя как е телефон. Ами... Защото метро е също на всички езики. Гледайте сега. Телефон. Да. И вижте изведнъж. Се появява Финландия. Пухилин. Това е единствената държава, която разбива този стереотип. Оказва се, че дори ето в Португалия телефон е, тъй като бяхме там преди малко. Ето го Пухилин. Да, Пухилин. И виждате, и има така една емотиконка, която е изненадана просто. Защо разваля иначе хубавия телефон? Та така. Ей, на гръцки също поне изписано е една идея по-различна от всички останали. Да, ако отидете в Финландия, да знаете Пухилин. Може ли да завърти един Пухилин и да проведете един телефонен разговор. Та така. Ще го имаме предвид. Аз пък ви пренасям отвъд Европа, както в Злати в последните случаи така се развиха нещата. Когато съм на блог, винаги трябва да говорим в панела за вдигане на тежести. Сега обаче ще говорим за успехи, няма да говорим за нещо негативно. Нашите щангисти спечелиха първи медал от световното първенство в Риад. Постигна го Божидар Андреев, макар че става въпрос за конкретно движение в изтласкването. Българинът завърши втори, а в двубоят е четвърти, на крачка от медала. Там имаше много сериозни дискусии след последния му... По-точно след втория му опит, когато първо беше зачетен с 2-1 съдийски гласа, след това преразгледаха опита и не беше зачетен заради, бих казал, странно свиване, което видяха съдиите в лактите. Имах възможността да разговарям с двама олимпийски шампиони на България по вдигане на тежести, които по подобие на мен, къде от патриотизъм, къде от родолюбие, къде от търсейки истината, смятат, че не е правилно незачетен опитът на Божидар Андреев и българинът е ощетен. След края на последния си опит пък той направи две салта, именно с този знак да покаже, че не е съгласен с решението, което секунди по-рано дадоха съдиите. И тъй като е световно първенство, наближава Олимпиада, сега какво с този резултат? Той ще има ли квота за олимпийските игри? За жалост това не е олимпийска категория, а и дори да беше станал световен шампион, се събират 10-те най-добри резултата в последните 2 години, като събран двубой, така че има още доста път да извърви до там. И ще се сумират, очевидно. И ще се сумира, да, ето го и салтото, за което стана въпрос. Най-интересното те първо предстои. На 16 септември ще бъде последният български щангист Христо Христов. Надяваме се, че там ще спечелим второ отличие и няма да има съдийски противоречия, най-малкото. А сега две новини, които изпълват международния ефир. Едното, естествено, е
голямото и малко странно земетресение в Марокко, 6,8. И другото е това, което ще коментирам в 7,5, са големите наводнения в Либия, за които става дума и сигурно в новините ще бъдат отбелязани. Говорим за министър-председателя на временното правителство, говори за 2000 души удавени, което е страшно много. Но по-важното е, че човешкото милосърдие и състрадание няма граници. Кристиано Роналдо е отворил хотела си в Маракеш, един наистина прекрасен град в Марокко. Той е 4-звезден, така много известен, много посетен. Отворил е хотела в смисъл, че е поканял, докато има възможност, хора, които са загубили дома си, които са спали на улицата ден-два, да отседнат в неговия хотел. И наистина има отзиви, които показват, че много хора са се възползвали. Хотелът е убийствено добър, нищо, че е 4 звезди, но той е приел хора от различни националности, така че винаги може да се помогне, стига човек да има елементарното желание при това голямо нещастие. Все пак над 2000 души, 2120 души бяха до вчера загиналите, над 2000, а те при всички положения този брой ще се увеличава. Аз си разсъждавах и още не знам дали има категорична оценка и на жертвите след земетресението в Турция, но там мащаба също беше много голям. При всички положения има нещо, което винаги ще остане недоизказано, недоразбрано, но е много тежко, особено в този район на Марокко. То е доста специфично. Строителството е интересен, такъв не много здрав характер има и при всички положения има доста хора, които са останали под развалините, за съжаление. Но в края на краищата всеки може да помогне, кой с каквото може. А Кристиано не помага за първи път. Спомням си, по време на COVID-пандемията пак правеше нещо подобно със своите хотели, тъй като този хотел е част от неговата верига. Човек си инвестира част от парите в хотелиерство и в различни бизнеси, но и тогава Кристиано Роналдо пак протягаше ръка на нуждаещите си. И участваше в няколко кампании за кръводаряване, беше дори лице на португалския здравен съюз, така че Кристиано Роналдо наистина е показал, че е голям не само на терена. Наистина има голямо сърце. И след тази новина пак виждаме, че след всяка буря изгрява слънце и една хубава новина у нас, актрисата Дария Симеонова ще става отново майка. Може да я видите заедно с първото си детенце и с съпруга й. А пък сега щастливото семейство очакват вече и втора рожба. Браво! Ето така се бори демографския проблем с раждаемост, с любов. С три се бори, така че им пожелаваме и трето. Дано, да. Това е също и на вас. Хвърлен камък и към нас. Ние сме по две. Да продължим напред. Сега, поглеждаме към Испания. Там не се лее вино, въпреки че има един момент, в който се лее много голямо количество вино. Хората тичат по улиците и бягат от бикове. Това се случва в Памплона, но за това сигурно ще говорим в друга част на годината. Сега ще ви разкажа за неволи, които имат хората на част от курортите в Испания. Пирани нападат летовници. Ще разберете и кои са точните места. Според учени, причината за повишения апетит на рибите е по-високата температура на водата. Конкретно местата, на които са забелязани в последните месеци, можем да кажем няколко години, тъй като тези климатични промени и затоплянето на водата не е нещо, което се наблюдава само в рамките на един сезон. Доколкото знаме, в района на Аликанте, също така в района на Барселона има сигнали за подобни случаи. Тези хищни риби усещали, когато хората имат някакви проблеми по кожата. Те са като мънички акули. Да. Малко кръв, малко да усетят, да, просто имат много така чувствителни рецептори и усвирепяват. Те са си свирепи направо, просто само изведнъж се активизират още повече. Така, много са симпатични. Бъдете внимателни, сега властите там се чуят какво да правят и какви мерки да предприемат, тъй като това не е лесна работа да ги премахнеш оттам и да им кажеш тръгвай. Освен да внесат някои други рибоци, които ядат пирани. Да. Но тогава какво правим с те, с това като умно село, дето внесохме змии, после таралежи и така нататък и накрая не можахме да се оправим.
Да. Да кажем все пак на нашите зрители, че пираните са ни малки рибки. Защото така като показваме отблизко такива хищни риби и изглеждаше доста страховито. Да, но те са ни мънички рибки. 15 сантиметра някъде пише, че са, да, не са толкова големи, но е факт, че могат най-малкото да ви понахапят, което не е приятно. А сега едно много интересно така състезание, което се е провело в Йордания, на ръчно изработени превозни средства. Значи превозни средства може да се разбира от тротонетка до космически кораб, ръчно изработени. Няма двигател обаче. Това е важното, че няма двигател. Всичко като на Флинстон на автомобил. Нещо подобно, с здрави крачета и много мускулатура. Виждате какви интересни конструкции. И интересното е, че има един шофьор, йордански шофьор, който си е направил това превозно средство да прилича на коза. Защо точно на коза? Тъй като така 40-те отбора нарочно са им създали едни хубави препятствия, за да могат да се разпадне на път за финала. Някои дори достигат и финала. Има си сериозни препятствия. Да. Как обаче нямаше нито едно преобръщане до момента, въпреки скоростта, която развиват. И структурата въобще е на превозните средства, понеже... Ето този по-семпл е подходил. Да, по-семпл, като вагонче. Но за това пък по-ефективно. Да. Макар, че сигурно целта на това състезание е да бъде колкото по-крещящ. Ето е козата, май. Да, ето е козата, която печели поради ред причини. Опа! Това беше хамбургер, много хубаво. Хот-дог ли, нещо подобно. Да не знам дали не беше десерт отгоре. Да, десерт беше шамфастък. Шамфастък, да, с това забелязах. Всеки зависи от това как вижда рано сутринта. Да. Даже трофеят изглеждаше, който спечели победителя, като този от световното първенство по футбол. Вероятно, наистина заслужава. Оттам идва и идеята да се вземе точно тази история. А тези не знам защо тичат след... Да съберат частите, когато падне да го хващат. Крайниците на козата. В последните дни забелязвам в столичните улици една кола, която прилича на гигантска скарида. Тя е рекламна, нали, носи храна по доставки по домовете. Там и заприлича и тя на нещо подобно. Не знам дали участва в състезание, но помага на хората, които са гладни. Но поне ще завърши в челните позиции. Нещо, което за жалост не можем да кажем за нашите волейболисти. Излезе вече крайното класиране на националния отбор по волейбол. Най-слабото в цялата история на европейски първенства. 15-то място, правейки съпоставка и връщайки се назад във времето, преди години в 16 въобще бяха отборите, които участваха на европейско първенство. Да, сега бяха 24 за трети пореден шампионат, но представянето ни е, да не използвам сериозни думи, но бих казал унизително предвид факта, че беше и във Варна нашата група. Отборът ни завърши с 2 победи. Отпадна от олимпийския шампион Франция, след като си направихме много трудна задачата, завършвайки четвърти в групата. Сега предстои олимпийска квалификация, където е включен другият син на Владимир Николов и брат на Александър Николов Симеон. Той е много малък, да, на поста разпределител. Да видим какво ще направи и Мони Никол в случая. В края на септември, началото на октомври предстои олимпийска квалификация в Китай. Съперниците не са лесни, а предвид представянето на отбора ни и отказването на Теодор Салпаров и Георги Братоев, задачата изглежда като един филм, почти мисия невъзможна. Да не казвам невъзможна. Защо така се изложихме? Ами, доста комплексни са въпросите. Всъщност, ние не сме влизали в десетката на европейско вече 6 години, така че това беше до някаква степен и очаквано, но надявахме се, че... Не в такъв мащаб. Да, не очаквахме чак в такъв мащаб, че ще бъдем 15-ти на този шампионат. Ако използвам думата провал, за жалост ми се струва, че няма да хиперболизирам за нашето представяне. Тук, ако има нещо хубаво, можем да кажем за поредния колективен спорт, то е, че все пак има проблясъци, имаме млади таланти, които те първо обаче им предстои да се развиват и да се доказват и по европейските терени, така че стискаме палци поне тази генерация да донесе успехи, каквито имаха техните буквално родители, защото фамилия Николови очевидно ще захранва. Ето един човек, който помага за демографията с голямото си семейство и с таланта, който и той и неговите деца имат. А ние сега сваляме красивите кимона и продължаваме напред. Вижте как.
След шокиращото видео на деца в неадекватно състояние заради употреба на райски газ, какво показва проверката на институциите? Как хакери източиха 12 милиона лева при фирмен превод? 2-годишно дете с опасност за живота, след като погълна метадон. Как опиятът се озова в ръцете му? 8000 лева да ти свалят колата от скала с кораб. Ще получи ли обезщетение собственикът на автомобила, заседнал при наводненията в Царево? Защо общественици искат членството на България в Европейския съюз и НАТО да влезе в Конституцията? Очакват ли се още валежи? Прогнозата на професор Георги Рачев. Ново посегателство върху природата в София. Защо дръвчета в квартал Дружба бяха залети с неизвестна течност? Специален гост – режисьорът Стефан Командарев за българското предложение за Оскар «Уроците на блага». След приключението «Фермата» – първият напуснал реалити формата за емоциите и предизвикателствата в шоуто. Обилно количество от теми и гости до края на предаването. Чак като го гледах сега, не мога да си представя, че това цялото нещо следващите 2 часа и половина. Има обаче и още какво да покажем, и то е вашите сигнали. Всяка сутрин преди 7 ви ги показвам. Благодарим ви, че ги изпращате. Иначе ето така изглежда самото приложение. Лесно се качва, лесно се борави с него. Просто бъдете активни, качвайте ни видео съдържание и снимки, но пишете и вашите координати, име и телефон, за да може да се свържем с вас. Сега обръщаме поглед към снимката на Ирина Пенева. Тя е от пилона при река Резовска, българския и турския пилон на двата бряга на реката, която дели двете държави. На нашия знамето липсва и следва ироничния коментар на дамата. Вероятно са го закачили на друг, по-важен пилон, пише тя. Ето едно от местата, на които трябва да се вее българския флаг и по протокол, и някакси сме свикнали, минавайки границата, да виждаме флаговете на различните държави. Е, в този случай България има да се поправи. Има категорично. Това е място, което се посещава от много хора. Най-южната ни точка на Черноморието, буквално едно като малко заливче там, и рекичката, която дели България и Турция. Има църква във високата част, хората се качват, правят се снимки там. Очевидно обаче не могат да направят снимки на българския трибагреник, а могат само на турския. И това си е, както се казва, работа, която трябва да бъде свършена от институция. Надяваме се, че дамата е оцелила момент, в който просто българския флаг е бил свален за кратко. Да, да го изперат, да го изгладят. Да, може и такъв да е кауз, така че нека да видим. Надяваме се скоро някой друг да ни изпрати снимка, в която да се вее гордо българския трибагреник. И към един сигнал от социалните мрежи, този път от Стара Загора, Иван Митев е публикувал кадри от квартал 3 Чучура юг, където виждаме, че пътят е разбит. От публикацията става ясно, че шосето е в това състояние от цели 3 месеца. Изкарали се май цялото лято с такъв път и с главоболия. А може и не само главоболие, и болки по части на тялото. Нали? Като минеш по този път, предполагам, че след това имаш болешки. Сега четох една шега. Внимавайте, на хоризонта са кметските избори. Не дръжте вратата си отворена, защото може да ви асфалтират и коридора. Подобна е гледката в много български градове. Точно защото кметове са се амбицирали. Ей, сега да покажат на своите съграждани как ще го ремонтират този град. Не знам дали е същия случая, но започват ремонти, които дълго след това във времето си седят до някъде спрели ремонтните дейности. Така че не съм изненадана, че и това сега посред лято някой го е почнал, но не го е завършил. Да, и може би зимата. Това е чудесен период за асфалтиране. Зимата да се асфалтира, да мине един валяк. Хубав. Всичко това, което казваме, е иронично. Надяваме се скоро, след като показваме сигналите, институциите да се поразмърдват и да се поразбуждат малко от зимния сън. Отиваме сега в столичния квартал Младост 4. Валентина Василева ни показва кадри от там. Направени са на паркинга пред блок 446. Сега какъв му е проблем? Малки плувни басейни. И тук е както си трябва да бъде. Сега забележете обаче, виждате блоковете старите, това са си панелни блокове или най-много ЕПК да са. Но от другия край са модерни търговски центрове, въобще така както трябва да изглежда града, и виждаме, че на метри от тях ситуацията никак не е розова. И не знам, и се чуя как можем да живеем в такава страна на контрастите. Буквално правиш 2 крачки и попадаш в... Ето ги, да, с хубавата зеленина отпред. Градинки, модерното строителство.
Но дори и тази хармония не съществува, да изглеждат по сходен начин кварталите и да следват един архитектурен жанр. Приличаме на Родопска черга, даже може и на Чипровска. Още един сигнал, пак от социалните мрежи, в Плевен са намерили интересен начин да запълнят дупка с конуси. Освен конусите, между другото, има и други... Шахта или нещо? Да, май точно елементи от счупена шахта. Долу са го насипали с чакъл и с камъни. Въобще, направи си само положението, при всички положения. Опасно обаче и предпоставка за пътно-транспортно происшествие. Ако някой мине с дори скорост от 50-60 км, сигурност... Той на завой ще усети вибрацията. Цялата инсталация е разположена на завой. Еми не е най-отговорното поведение на тези, които се грижат за пътя да го оставят в това състояние. Не знам доколко е инициативата на будните граждани, които са нахвърлили тези буклуци там по средата. Не, е просто добра казва, идея. Това е техния призив. Управете пътя. И така няколко месеца, сигурно. Милен Маринов ни е изпратил кадри от видеорегистратор. Той пише, случката е точно пред 6-то основно училище в Стара Загора. Има две пешеходни повдигнати пътеки, но шофьорът си изпреварваше. А ако имаше в този момент пресичащо дете или пък преминаваща кола, видимо от клипа, тръгнах срещу него с надеждата да го спра, но той се шмугна между колите. Човекът призовава КАТ да се самосезира и да се включи в издирването на този шофьор. Не намерих никъде как мога да подам сигнал към тях. Наскоро на тази пътека убиха дете, разказва Милен Маринов. Ето ги кадрите. Вижда се бърза човека, страшно много, важна, неотложна работа. Заслужава внимание и човека, който после пресича, вижте, тича. Той тича, защото... осъзнава, че живота му е в опасност. Няма място на пешеходната пътека за него. Всеки пешеходец, да, ние сме се превърнали в такива параноици, защото се крием. Дори когато изчакваме на кръстовище да светне зелената светлина за нас като пешеходци, стоим зад прегради, стоим зад стълбове. Не дай си Боже нещо, ако стане, не правете така. Хиляди пъти сме го повтаряли това на пешеходни пътеки, въобще на места, които са достатъчно добре обозначени. Тук се вижда, че има и легнал полицай, има си маркировка и няма нито една причина за подобно поведение. Се вижда и училището. Много е неудобно да го водим този разговор на фона на жертвите на пътя, които наблюдаваме и които регистрираме толкова често. И ето в населено място до училище кадри, които явно ще ни се налага да повтаряме през известно време. А пък КАТ биха могли да разпознаят номера, може би на забавен кардан, ще се види по-добре, ако въобще имат опция. И така по тези кадри, поне да поговорят с този шофьор, да му обяснят, че не се прави. Една бърза беседа. И още сигнали. Раим Хайредин ни изпраща снимки от гората над село Длъжко в град Шумен. Виждате колко много буклуци има. Мястото се е превърнало в нерегламентирано сметище. Всякакви бутилки, щайги, найлони, виждаме автомобилни тасове. Всеки кой каквото е имал там си го е хвърлял и така. И малко по малко то си расте и завзема иначе зелените и хубави територии. Жалко. После не знам на не един ден да изчистим България. Една година няма да ни стигне, за да изчистим това, което самите ние си правим. Да, в този ред на мисли, на 16-ти в събота все пак можем малко да освежим около себе си и да се извиним на природата и на тези от нас, които пък не правим така и не заслужаваме, но всъщност точно тези сме и хората, които излизат да почистят на 16-ти и през останалите дни. Сега е време за новините. С Виктория Готева, вижте ги. Здравейте! 7 часа е време за новини. Проверка на състоянието на двата язовира над Царево. Това се очаква днес като действие след големия потоп. Хидроинженери ще обследват двата язовира, които събраха милиони литри дъждовна вода по време на бедствието. Вчера стана ясно, че резултатите от пробите на питейната и морската вода са компрометирани. Затова остава забраната за консумация, както и призивът да не се влиза в морето. Местните хора продължават да разчистват домовете си след потопа, а междувременно има сигнали, че са се появили и мародери, които претърсват за ценни вещи. Има сигнали и в полицията. Снощи президентът Румен Радев пък коментира, че очаква задълбочен анализ за действието на местните власти и държавата за подготовката при природни бедствия. И посочи, че системата за ранно предупреждение е трябвало да започне да действа в България от 1 септември. Кой какво е бил длъжен да подготви, да направи и когато се случи, как да участва. Ето в момента в Гърция
Знаете, че тук вече работи системата за ранно предупреждение и оповестяване в случай на природни бедствия. Бурята Даниел, която връхлетя Гърция, в момента се намира в Либия. И освен, че наводни в страната, взе изключително много жертви. 2000 души са загинали, а хиляди са в неизвестност. За това съобщават властите в Либия. Страната е поискала и международна помощ. Данните, които сега съобщаваме, са от ръководителя на източното правителство на Либия – Осама Хамад. Агенция Reuters прави уточнение, че страната е разделена политически – на изток и запад, с две администрации, които си съперничат. А това понякога води до различна информация, която се съобщава на обществеността извън държавата. В момента Хамад оглавява правителство, което не е международно признато и което действа в източните райони на Либия, контролирани от Либийската национална армия. В нашата страна ден до края на възможността за регистрация на партиите и коалициите в Централната избирателна комисия за местните избори. Днес се очаква да се регистрират от Продължаваме промяната Демократична България. Освен тях, от парламентарно представените партии все още документи не са подали. ГЕРБ, СДС и Има такъв народ. А данните на ЦИК показват, че до момента 42 партии и 8 коалиции са поискали да участват в изборите, като регистрацията е потвърдена за 24 партии и 3 коалиции. На останалите все още се преглеждат документите. Русия обяви за расистка забраната на Европейския съюз руски граждани да влизат с автомобилите си или да внасят стоки от страната си на територията на Съюза. Тази забрана важи за продукти, които биха могли да бъдат с двойна употреба. Например, паста за зъби, туалетна хартия, гримове, дезодоранти и мобилни телефони. Забранен е също вносът на автомобили от Русия. Съюзник на президента Владимир Путин дори предложи като ответна мярка да бъдат прекъснати всички дипломатически отношения с блок. А от Европейската комисия отговарят, че тази санкция не е нова, но миналата седмица са изпратени насоки на държавите от Европейския съюз как да прилагат въведените санкции и явно сега работата е започнала по същество. Повече от 3000 екоактивисти в Нидерландия са арестувани с нощи. В знак на протест те блокираха ключова магистрала в Хага. Повечето са членове на движението «Бунт срещу унижението». Затворени бяха и двете пътни платна на магистралата с настояване да се премахнат субсидиите за изкопаемите горива. Има хора, които умират поради изменението на климата. Не в Нидерландия, не в Европа, но ние сме тези, които го подклаждаме. Така че мисля, че трябва да поемем отговорност. Протестиращите не се подчиниха на нарежданията на полицията да напуснат магистралата, след което последваха масовите арести. Въпреки това, активистите изразиха готовност да продължат с бунта си. Още новини очаквайте след час. А какво е времето в момента навън? Следва прогнозата с Стаси Цалова. Добро утро! Между 10 и 15 градуса са температурите сега в повечето райони, но в Кюстендил и Драгоман е малко по-хладно, 8-9 градуса. През следващите часове в ниската част на страната ще има условия за намалена видимост. Все още е слънчево. И през деня днес ще остане предимно слънчево. След обед, горещо, максималните температури в повечето райони днес ще бъдат между 27 и 32 градуса. Ще духа предимно слаб вятър от изток. По морето също ще преобладава слънчево време с бриз. Максималните температури днес ще бъдат 24-25 градуса. Толкова е и температурата на морската вода. Хубав слънчев ден предстои и в планината днес. Там ще духа слаб до умерен вятър от изток по най-високите части на Рила и на Пирин. Вятърът ще бъде умерен от север. И през следващите дни ще остане по-топло от обичайното за септември. След обед температурите ще бъдат между 29 и 34 градуса. Ще имаме и много слънчеви часове. От четвъртък облаците ще се увеличат, от петък и температурите ще тръгнат надолу. Тази сутрин продължава с Мария Цанцурова и Златимир Йочев. Останете с нас.
малко след 7:10, сутрешния блок на BTV продължава във вторник, 12 септември. Отиваме във Варна. 2-годишно дете е с опасност за живота, след като е погълнало метадон, който всъщност е на майка му. Инцидентът е станал в неделя, вечерта в техния дом. По случай е образувано досъдебно производство. С повече подробности по този случай включваме от Варна Йордан Фотев. Йордане, здравей! Здравейте от Варна. Детето е настанено в болница Света Марина. Оттам отказват информация за състоянието му. От прокуратурата обаче съобщиха, че има известно подобрение. Искрено се надявам скоро животът на детето да бъде вън от опасност. Иначе майката не е задържана, тя се намира с него в болницата. Тук при мен е Павел Павлов, ръководител на център, терапевтичен център за зависимости. Добро утро, господин Павлов. Нека да започнем с това. Въпросният метадон, освен за лечение на хероинова зависимост, има ли друго предназначение? По принцип е открит като обезболяващо средство и доста години е използван като такова. С време се открива, че той така е, казва се агонисти-антагонисти. Той е опиоид, синтетично вещество от групата на опиатите. И те са опиати и опиоиди, както и да е. Основната му цел, заради която се използва, е за да в България в момента има така наречените метадонови програми, за да може да се снижи риска от тия хора да не седят по улиците, от престъпността, която и криминогенната обстановка се намаля. Смятал се като панацея 90-те години, че ще реши всички проблеми. Факт, че изключително много помага, за да се решат в света и в България да се намали това силно разпространение на хероина, което е имало. За съжаление, с времето се оказва, че той развива силна зависимост също и тази зависимост много трудно се лекува, защото спирането на метадон е изключително трудно. Може да стигне между 1 до 10 месеца самото намаляне на дозите. А въпросният метадон не трябва ли да се дава контролирано в центрове? Какво всъщност е правил в дома на жената? На практика е възможно това дете да е благодарение точно на този метадон. Т.е. тази жена да може да работи, да си гледа семейството и да забремени заради метадона, нали, който е взимала. Какво прави дома, имам няколко причини. Иначе доста добре се контролира. Но като всяко едно нещо, което води до зависимост, се намира начин да излезе от болниците. Но понякога тези хора, понеже метадона действа 24 часа, някъде 24-26 часа, и ако се наложи да отидат в отпуска, в почивка или нещо, по някакви причини не могат да излизат, понякога им се дават няколко дози, за да може да имат, докато са там на местата, където прибивават. Това е едната причина, която си е резонна. Има, разбира се, и други причини, понякога да се го отделява, за да може, ако има кризи, да си има на лице метадон. Има другата причина е да си добавя по други начини, други пътища допълнително метадон. Нали? Това няма как да го знаем. Но метадона в съхранение, нали, просто е била, не е била бдителна. Ако дълго време го е взимала, то става като нормално всеки ден там да си го имаш. Но същия ефект детето може да добие с бензодиазепините, които са повечето домове ги имат хората и да го имаме същия ефект и опасно за живота на детето, т.е. да се получи предозиране от някакво вещество, което е със силно психоактивно действие. Казахте, че може метадрон и по други пътища да се придобие. Какви други пътища имате предвид? Като казах, всяко такова вещество, което е, да го наречем грубо, макар че не е най-правната дума, наркотик, има някаква стойност за зависимостта и зависимите намират начин да се го доставят. Сега това си е пак криминална практика. Има доктори, които го изписват неправомерно, има си, честно казвам, и на мен също не ми е ясно къде как се го доставят, но така или иначе това вещество се продава в мрежата. Нали? Когато отидеш на лекар, дадеш определените симптоми, които, нали, се дадат, и нуждата за намаляне на хероин, е нормално да се изпише, за да може да се вземе за нужните действия. Но има злоупотреби, разбира се. Но всъщност това си е наркотично вещество на практика. Наркотично вещество е толкова сериозно наркотично вещество. Получи се ефекта клин-клин избива и последния клин е там. Решението е по-скоро много глобално, което не се решава само от една институция, защото как той си има своето място и своите ползи. Въпросът е как да бъде минимализирано употребата, времето на употреба, защото това е необходимо да се взима с
активна психосоциална рехабилитация. Тоест тия хора да се обърне внимание как да го спрат напълно. Естествено, някъде около 20% от тези хора остават, може би, за цял живот употребяващи метадона. Добре, благодаря ви за този разговор. Така, това е за сега от тук. Колеги, продължава разследването на прокуратурата относно този инцидент. Отново към вас. Дане, благодаря ти. А прокуратурата пък в друго населено място, прокуратурата в град Русе, се самосезира след медийни публикации. Разказахме ви вчера за употребата на райски газ. Темата обаче продължаваме по-късно. Сега към един интересен, но и доста абсурден сюжет от Южното ни Черноморие, където, знаете, много хора пострадаха и от проливните дъждове. Четирима загинаха, много хора са с наводнени домове. Една кола се оказа обаче на скалите, буквално кацнала там и сега има интересен сюжет как ще бъде изтеглена от там. Това е колата на Георги Батаклиев, а ние имаме възможност да разговаряме с него. Добро утро! Добро утро! Добро. Как точно колата ви се оказа на тези скали? Ами, честно да кажа, не знам. Беше паркирана на един паркинг и като придойде водата, просто следващия момент, когато я видях, нали, когато разбрах къде е, видях, че е на скалите. Това се намира в Царево? В Арапя. Аха, на къмпинга. Добре, имаше ли други коли паркирани на този паркинг и къде се намираха те след като заваля пороя? Ами, имаше една кола до мен, която все още не се знае точно къде е. За други коли просто не съм обърнал внимание, но със сигурност тази, която беше до мен, човека си я търсеше, видя го на скалите и той не можеше да намери. Чух за още една кола, която е още по-навътре в морето, пак на скалите. Добре, кажете ни сега в какво състояние е колата? Вие успяхте ли да достигнете до нея и все пак да поогледате и да видите какво е причинило и поройния дъжд, и въобще придошлите води? Ами, да отидах до нея. Колата, да кажа, тотална щета, смисъл, няма здрав детайл. Какво е причинило придошлата вода? Най-вероятно са задръстени дерета и многото валежи. Нямам, нали, точно яснота какво точно се случи, просто водата дойде много бързо. Сега вие сте в София, колата ви продължава да е на скалите на Арапя. Как планирате се съберете на едно място? Ами, аз получавам доста голямо съдействие от застрахователите. Нали, първоначално това беше, може би, единствената институция, която каза конкретно какво трябва да се случи. А вие към кого се обърнахте? Ами, звънях на 112, ходих до общината в Царево, звънях на кризисния център, на пожарната, на морска администрация, с нея не можах въобще да се свържа. И какви отговори получавахте от тях? Ами, въртяха ме от едната в другата институция. Обадете се там, обаждам се, те казват не, върнете се в общината. И просто си ме прехвърляха като топка. Казахте обаче, успели сте да проведете ползотворен разговор с застрахователя. Това обаче не означава, че той има ангажимент да премахне колата от там да отстрани, за да може да бъде огледана и да бъдат описани щетите. Ами, последният ми разговор беше вчера след обед с застрахователите, които поеха ангажимент да опитат те да я извадят. Ако не успеят да я извадят, ще се свържат пак с мен, за да... Прекъсна разговор ни. Надяваме се да имаме възможност да се възстанови, защото е много любопитен плана как ще бъде извадена тази кола от скалите, върху които е кацнала. Поне по първоначална информация, това няма да се случи по суша. Много е трудно колата да бъде
издърпана от скалите. Терена е много неравен, няма откъде и по всяка вероятност това трябва да се случи по вода. Оказва се обаче, че сумата, която трябва да бъде отделена за това извозване, за идването на специален кораб, който да превози колата от морето обратно към сушата, ще струва, може би, колкото самата кола. И ще е интересно да видим какъв план има господин Батаклиев и въобще как се процедира при такава ситуация. Той каза и нещо интересно, че има автомобили по-навътре в Черно море. Още минимум два автомобила са в сходна ситуация, по-навътре в водата, каза той. Но също така, може би в първите часове на бедствието, на никой от институциите не и е до това да се занимава с един автомобил, който не е на мястото си и е отнесен от паркинг. Но интересно, колко далеч от мястото, на което го виждаме, се намира този паркинг, за да може да си представим колко го е носила водата, колко е носила водата тази кола. Да, сега всеки би си помислил, че колата е била паркирана буквално на плажната ивица, само че той каза на паркинг, така че очевидно е било регулирано място, където е предвидено хората да си паркират автомобилите и очакваме да разберем действително какви стъпки ще бъдат извървени. Между другото е полезно това, защото много хора са в затруднена ситуация в момента. Някои от тях са с пострадали каравани, някои с наводнени домове, а има и такива казуси. Хора с буквално унищожени автомобили, как да се действа от тук нататък. И на всичкото отгоре има и хора с много малки щети, примерно, само в придошлите води автомобилите им са без регистрационни номера. Само че пак трябва да се извърви една пътека, да отидеш отново, да подадеш заявление за отново регистрация на автомобила, така че препятствия пред хората, живеещите и летовниците на нашето Южно Черноморие. Да, това са последните неочаквани щети някакси от това бедствие, защото едва ли човека си е представил, че ще бъде в ситуация, в която по вода ще трябва да бъде извлечена колата му. Ако не греши, 8000 лева беше сумата, която се очакваше той да плати, за да му се случи всичко от това. Не успяваме май да се свържем с него на този етап, за да продължи разказа си, но непреодолимо се оказва препятствието по суша. Ами ще продължим да опитваме и може би малко по-късно още детайли около този случай, този казус от нашото Черноморие. Един от всички случаи, тъй като действително много хора усетиха проливните дъждове, а тази буря, която засегна и Гърция, и България, продължава. Между другото и в Либия, с теб си говорихме малко по-рано, че там ситуацията и картината, и професор Ача спомена, повече от 2000 души са удавени. Сега Георги Батаклиев е с нас, доколкото разбираме, на телефонната ни линия. Надяваме се той да продължи своя разказ. Кажете ни какво стана след като се свързахте с застрахователя, господин Батаклиев? Ами, последно вчера разговарях с застрахователите, поеха отговорност да се опитат да извадят автомобила. Казаха, че ако не успеят, нали, ще помолят да им дам контакт на фирмата, която съм намерил аз за вадене на автомобил. Каква е тази фирма? Вие откъде я намерихте? И какви са опциите, ако застрахователя не успее? Ами, фирмата е там местна. От познати приятели, нали, предложиха, имат някакви варианти за изтеглянето на колата, да върнат в морето и след това да бъде изтеглена на сушата. А само се чудихме от кадрите, които виждаме, на какво разстояние се намира този паркинг, на който сте били оставили, за да си обясним какво разстояние е изминал всъщност тази кола, за да стигне до скалите. Ами, аз гледах на Google, търсех да видя горе-долу колко метър са. От плажа колата е на 800-900 метра беше паркирана. Почти километър. Това е действително изумително колко дълго разстояние колата е носена от високите. Тоест тя се е оказала на пътя на приливната вълна и това е, което я е занесло върху скалите. Точно така. Имате ли готовност вие чисто финансово, ако трябва да платите, колко 8000 лева ли ви поискаха за тази сложна операция по извозването от скалите? Да, сумата е горе-долу толкова. Ами, те застрахователите казаха, че ще поемат финансово ваденето на автомобила. Това въпрос е колко струва автомобила и въобще как излиза цялата сметка на и колко ще ви струва тази ваканция, която се приключва по този начин. Ами, след полученото съдействие от застрахователите, в смисъл, ваденето на автомобила, те го поемат отделно от самата стойност на автомобила.
Ето това е хубав извод в тази твърде неприятна за вас ситуация, че е много важно да застраховаме имуществото си, защото е така от нищото ни се случват подобни беди. Да, и това се отнася за много други сфери на живота ни. Благодарим ви, господин Батаклиев. Няма всякво ние да съветваме хората, ама знаете, градушки има, предупреждават и синоптици и метеоролози, че така ще бъде следващите години. Ще има проливни дъждове, ще се случат подобни неща, така че трябва да бъдем максимално готови, доколкото може. Продължаваме напред. След шокиращото видео на деца в неадекватно състояние заради употреба на райски газ, какво показва проверката на институциите? Как хакери източиха 12 милиона лева при фирмен превод? 2-годишно дете с опасност за живота след като погълна метадон. Как опиятът се озова в ръцете му? 8000 лева да ти свалят колата от скала с кораб. Ще получи ли обезщетение собственикът на автомобила, заседнал при наводненията в Царево? Защо общественици искат членството на България в Европейския съюз и НАТО да влезе в Конституцията? Очакват ли се още валежи? Прогнозата на професор Георги Рачев. Ново посегателство върху природата в София. Защо дръвчета в квартал Дружба бяха залети с неизвестна течност? Специален гост – режисьорът Стефан Командарев за българското предложение за Оскар «Уроците на блага». След приключението «Фермата» – първият напуснал реалити формата за емоциите и предизвикателствата в шоуто. Добро утро! Между 10 и 15 градуса са температурите сега в повечето райони. В Кюстендил и Дъркоман е по-хладно 8-9 градуса. През следващите часове в ниската част на България ще има условия за намалена видимост. Все още преобладава слънчево време. И през деня днес ще бъде слънчево, след обед горещо. Максималните температури в по-голямата част от България днес ще бъдат между 27 и 32 градуса. Ще духа предимно слаб вятър от изток. По морето също ще бъде слънчево, там ще духа бриз, максималните температури ще бъдат 24-25 градуса. Толкова е и температурата на морската вода. Хубав слънчев ден днес предстои и в планината, с слаб до умерен вятър от изток. По най-високите части на Рила и на Пирин вятърът ще бъде умерен от север. И през следващите дни ще бъде по-топло от обичайното за септември. Максималните температури ще бъдат между 29 и 34 градуса. Очакват ни и много слънчеви часове, но четвъртък облаците ще се увеличат. Температурите от петък плавно ще тръгнат надолу. Тази сутрин продължава с Мария Цанцурова и Златимир Йочев. Останете с нас!